Здравейте! Добре дошли в моя канал Вкусно с Криси. Днеска ще направим едно голямо предизвикателство от моя клас. Всички съученици казаха да направим суши. И днеска ще направим едно бързо и лесно суши. Сега ще започнем с овкусяването на ориз. Ние купихме специален ориз, защото да е по-вкусно сушито. На опаковката пишеше как да го сварим. Трябва да смесим солта и захарта в оцета и после това го слагаме в ориза и бъркаме. И не забравяйте да се абонирате. И искам да натиснете камбанката, да напишете коментар и лайк. Бъркаме, докато се смеси всичко. Разбъркахме оцета, захарта и солта и сега трябва да го сложим в ориза. И пак да бъркаме. После да не забравим, трябва да си почистим, да ни е по-удобно. Сега гледайте как ще ги направим. Точно е така. Така? Сега каставче. Един две. Верно. Събери вода на горе. Rozova bomba. Rozova bomba. Bomba.